Скъпи зрители, моля споделете този клип, ако ви хареса, или изразете мнението си. Напротив. Обаче моето мнение е, че Европейския съюз и НАТО са пагубни за народът, а управлението на коалицията с Граждани европейско развитие, Има такъв народ и новото старо с фактически фалшиво БСП е една опорочена коалиция, родена в корупция, родена в лакомство и родена в подмяната. Това не е разумната промяна, а е искането за власт на всяка цена, искането за опорочаване повече на народът на всяка цена и искането за следване на глобалистите на всяка цена. Знайте, че това управление е глобалистическо. Нима ще помогнат на пенсионерите, нима ще увеличат пенсиите дългосрочно, нима ще помогнат на младежта и ще построят повече детски градини. Не ми се вярва. Това са стари муцуни и характери, родени всичките в корупция. Не им вярвайте, те служат само на чуждите интереси, на банките, на корпорациите и на световните елитори. Те са към лошите тъмни сили.